Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Добър ден, уважаеми слушатели. Във времето за диспут съгласно реда и условията на Българското национално радио за отразяване на предизборната кампания за народни представители избори 2021 в студиото на радио Стара Загора започваме първи от поредица диспути с уточнението, че той е безплатен и се излъчва на живо във Facebook страницата на радио Стара Загора. Темата, както чухте вече в новините, е приоритети в работата на Народното събрание, предизвикателства пред Република България в следващите години. Диспутът ще протече под формата на отговори от страна на участниците на задавани от мен Десислава Крачолова въпроси, като е важно да се уточни, че всеки от участниците ще получи равна възможност за участие в диспута с предоставено еднакво време за отговор. Редът за встъпителните и заключителните изявления в диспута се определя съгласно изтегляния от районната избирателна комисия жребий, а участниците в безплатните диспути имат свобода за преценка на времето, необходимо им за отговор на отделните въпроси, като общото време за отговори на всеки участник се следи с цел спазване на принципа на равнопоставеност на всички участници, като няма да е повече от 10 минути общо. Сега казвам добър ден и на събеседниците си днес в студиото. Здравейте! Здравейте! Добър ден! Вие сте кандидати за народни представители от 27-ми Старозагорски многомандатен избирателен район и сега, по реда на регистрацията на партиите в РИК, ви давам думата господа. Мога да се обърна така към вас, защото днес имаме само господа в студиото. За кратко представяне с уточнението, че имате приблизително по 2 минути за визитка. Ще започнем с доктор Емил Стоименов, водач на листата на АБВ. Заповядайте. Здравейте, честит 8 март на всички дами, този прекрасен празник. Редно е да споменем всъщност, че в изминалата година на пандемия имаше 20% ръст на случаите на домашно насилие в цяла България в периодите на така наречения локдаун. Днес е абсолютно наложително да си дадем сметка, че пандемията и затварянето в къщите ни носи не само физическа, но и психическа вреда за нашето здраве. Всъщност пандемията от COVID-19 показа и истинското лице на здравеопазването в България. Затова ние от политическа партия АБВ смятаме, че това е наш основен приоритет в работата ни в Народното събрание. Ние се обявяваме за тотална реформа в здравеопазването с един изцяло нов тип финансиране на системата. Съвсем набързо ви прекъсвам. С 2 минути визитка на вас самия като представител и водач на листата на АБВ в региона, а след това ще продължим и по същество. Аз съм старозагорец на 26 години. Завършил съм гимназията с преподаване на чужди езици румен руан с немски и английски език, след което продължих следването си в Медицинския университет София, където съм завършил специалност медицина. Дипломирах се преди близо една година. За листата на АБВ в Стара Загора мога да кажа, че на второ място е доктор Камелия Стаматова, която е ветеринарен лекар и асистент в Тракийския университет в Стара Загора. Тя беше и кандидат за кмет в град Стара Загора на предните местни избори, така че е абсолютно разпознаваемо лице за региона. Освен това беше и в листата за европейските избори на политическа партия АБВ през 2019 година. В листата ни има още един лекар, който е доктор Живко Желязков, известен на Зарали и на местната общност. Много добър хирург, детски хирург в окръжната болница, както и доста години бе и заместник директор на УМБАЛ професор доктор Стоян Киркович. Разбира се, ние говорим, че в листата и в листите на партиите е редно и необходимо да има качествени и добри юристи, защото виждаме, че към настоящия момент в 44-то Народно събрание имаше твърде малко и много некомпетентни юристи. Не знам как се прави тази обратно пропорционална зависимост, но така или иначе виждаме какво е качеството на законите, които това Народно събрание приема. Затова в листата е и областният председател на политическа партия АБВ, адвокат Иван Михайлов, който пък е на трето място в листата. Да, благодаря ви. Професор Иван Станков, водач на листата Заедно за промяна. Заповядайте сега 2 минути за кратка визита. Благодаря. Добър ден и от мен.
Поздравления на всички дами с празника. Аз съм професор Иван Станков. Предполагам, че голяма част от старозагорци и областта ме познават, тъй като бях два мандата декан на Аграрен факултет, два мандата ректор на Тракийския, един полумандат депутат в 43-тото Народно събрание. В момента аз работя като изпълнителен директор на Национална животновъдна асоциация. Искам да кажа и това, че движение заедно, нали, за промяна предполага и подава ръка на всеки един. Нали. Присъстващите ние не ги чувстваме като опоненти, а като хора, съмишленици, които търсят промяната, която е крайно необходима. В нашата листа, не Старозагорската, казвам представителната листа за страната, най 90% от представителите са професори. Ние работим и продължение на 3,5 години до сега заедно, като в този състав, който първо имаше така задача да направи доктрина, икономическа програма, след това казахме, че ще бъде движение заедно. Нали? Там присъстват изтъкнати финансисти от БАН. Професор Намасян, много хора го познават. Представители има от Софийския университет, няколко човека, икономисти и юристи, също така и от УНСС. От провинцията има само един представител и за наша радост това съм аз, нали, от Стара Загора и от Тракийския университет. Нашите идеи ние ще ги развиеме, но аз пак повтарям, ние не търсим непременно конфронтация, противопоставяне, но не можем да се съгласим със състоянието на нещата и търсим тая промяна, която е крайно необходима за България. Да, благодаря ви, професор Станков. Сега към Светослав Колев, втори в листата на Изправи се, мутри вън за Старозагорския регион. Първоначалната заявка беше от вашия щаб за участие на госпожа Мая Манолова. Тя обаче така е възпрепятствана. Да, и вие ще представлявате Изправи се, мутри вън. Заповядайте за визитка. Здравейте от мен. Честит празник, разбира се, на по-красивата част от нашата... от нашите половинки. Този прекрасен ден трябва да говорим и за проблеми, и за политика. Неизбежно е, наложащо е. Затова да започна с нашата листа, която е изцяло гражданска, с изключение на водача ни. Представлява млади и успели хора да се докажат в своето проприще и в своята професия. Залагаме на надпартийни кандидати и доказани професионалисти. За себе си мога да кажа скромно представяне. 36 години съм, семеен с едно дете. Също като доктор Стоименов съм завършил Ромен Ролан с френски и английски. Имам специализация след това в Франция. Завършил съм финансов менеджмент и за радост упражнявам професията си, което в България е рядко, за съжаление. И това е един проблем, който ще засегна малко по-късно в представянето на приоритети и платформа за развитие и дейност в Народното събрание. Като цяло, доктор Стоименов не върна назад, респективно в около година, за проблемите, които създаде COVID-кризата. И за съжаление, с всеки ден на удължаване на пандемията, финансовата криза, която предстои, ще бъде по-дълбока и по-трайна. Затова нашите усилия в следващото 45-то Народно събрание ще бъдат насочени към финансовите измерения и решаването на проблемите, възникнали от пандемията. И конкретните мерки, които предлагаме, ще бъдат развитие и ще бъдат обект на нашите общи усилия. Надявам се с по-голямо парламентарно представяне и с възможност да бъдат решени през мандата на 45-то Народно събрание. Да, благодаря ви. И господин Михаил Михайлов, водач на листата на АТАКА. Също сте познато лице за старозагорци, но все пак ще ви помоля да се представите. Да, разбира се. Аз първо искам да честитя този светъл празник, 8 март, на всички, не само на дамите, защото дамите са по-благосклонни към нас, мъжете, така че за нас също е празник. Казвам се Михаил Михайлов, роден съм на 23 март 1972 година. От 2005 година до днес съм областен координатор на АТАКА,
Аз съм и учредител, съучредител на партията в София. Това, което мога да кажа за себе си, е да, също завърших в езикова гимназия Ромен Ролан, випуск 91-а година, със специалност английски и немски, след което заминах за щатите, където учих реч и комуникации в Макалистър колеж в щата Миннесота. Живял съм и съм работил в щатите повече от 15-16 години кумулативно, след което се завърнах тук в България, защото реших, че тук ще бъда по-полезен и тук, в моята родина, е мястото, където трябва да живея, а не в чужбина. Също така имам и специалност политология от Великотърновския университет. В момента дори съм на специализиран магистратура, дипломация и национална сигурност. Това е, което мога да кажа за себе си. От 2005 година до днес мога да кажа, че партия Атака е тази, която посея семето на национализма в България. От 2005 година насам се говори вече за теми, които всички говорят, а допреди това бяха табу. Теми като разграбването на България, борба с монополите, битка за това България да не бъде колониална държава, да има своето достоинство в Европейския съюз. Това, що се отнася за кризата, тази пандемична криза, мога само да кажа, че най-важното е да имаме дисциплина, да имаме дистанция и дезинфекция. Трите дъта, както се казва. Не е необходимо да всяваме паника и да разчитаме на това, че хората са страхливи, хората по принцип искат да оцелеят, не трябва да бъдат плашени, както много от медиите, мога да кажа, че имат едно негативно влияние, тъй като разчитат именно на страха на хората. Аз ще ви прекъсна тук, за да кажа, че случайно или не, и не знам дали медиите всъщност насаждат това негативно отношение, но точно преди една година на днешния ден, на 8 март, беше регистриран първият официален случай на COVID у нас. Много се радвам, че трима от събеседниците ми са възпитаници на гимназия с преподаване на чужди езици Ромен Ролан, защото и аз съм учила там и съм завършила тази гимназия в Стара Загора. Сега вече по същество към темата за приоритетите в работата на 45-то Народно събрание, предизвикателствата пред Република България в следващите години. Каква е вашата визия? Отново ще започнем с доктор Емил Стоименов. Заповядайте. Господин Михайлов спомена как вече една година ни призовава да спазваме правилото на трите дъта, докато управляващите от ГЕРБ упорито спазваха правилото на трите нъта – некадърност, невежество и некомпетентност в справянето с пандемията от COVID-19 у нас. Приоритет номер едно на АБВ е тотална реформа в здравната система у нас, защото тази здравна система, която от 20 години съществува в България, ни донесе два антирекорда. Единият – имаме рекорден брой на хоспитализациите у нас и вторият най-ниска продължителност на живота в целия Европейски съюз. Това са две абсолютно самоизключващи се неща. Защо? Защото системата не работи както трябва. Всъщност, почти всеки пети българин е здравно неосигурен. По данни на Националната здравноосигурителна каса, над 1 360 000 души нямат здравни права и нямат достъп до безплатно здравеопазване. Ние от АБВ предлагаме тотална реформа в здравеопазването с изцяло нов тип финансиране на здравната система, която ще доведе до това, че всеки един български гражданин ще може да получи безплатно и качествено здравеопазване. На първо място да е здравно неосигурен. Защото в момента тези здравни вноски, да, плащат се от голямата част на населението, но 18% не ги плащат. Първото нещо, което ние ще искаме да направим, е да реформираме плащането на вноските за здраве от това като здравна вноска към пари, които да бъдат вземани от данъците на хората. Защото данъците се плащат от абсолютно всички, за разлика от здравните вноски. Освен това, ние видяхме как се ръководи пандемията. Пандемията се ръководи некадърно, некомпетентно и с огромна доза невежество.
За това, в крайна сметка, и през 2020 година имаме близо 18 000 души повече починали в сравнение с 2019, по данни на националната статистика. А всъщност, по данни на Министерство на здравеопазването, с доказан COVID-19 миналата година са починали малко над 7600 души. Е, какво излиза? Имаме над 10 000 души починали повече от хаоса в здравеопазването. Това не е просто цифра. Това са 10 000 почерени семейства, 10 000 гроба, за които говорим в момента, благодарение на паниката, която беше всята от Министерството на здравеопазването и от здравните власти. Ето това ние ще спрем на първо място, когато влезем в Народното събрание. Основен приоритет – промяна в здравеопазването. Точно така. Професор Станков от Заедно за промяна. Ами аз мога да кажа това, което сме правили по продължение, както казах в началото, на 3,5 години. Нашата цел е не само парламента, нали? Защото парламента, там се решават всички важни неща, но икономическото развитие на страната. Това е цел номер едно. И програмата, която сме направили от тези хора, които считаме, че са много компетентни по проблемите на икономиката, ние сме развили всички тия детайли, които трябва да се разработят по-нататък, за да направим един ръст от 5 до 7% развитие в икономиката. И това е напълно възможно. Това е напълно възможно, защото ние нашите ресурси до този момент ние не ги използваме ефективно. И вече, когато говорим за икономическо развитие, на тая база разработваме и национална доктрина, но когато говорим за икономическо развитие, поставяме и съответните приоритети. На първо място, това е образованието и науката. Те са в ъгъла. Те са толкова подценени. От брутния вътрешен продукт на времето е давано отделено 2,8%. Сега сме под 1%. За образованието да не говорим, особено за средното специално, за реализацията на нашите кадри. Парадокс е, че ние произвеждаме специалисти, които изпращаме най-добрите в чужбина, които работят за чужди икономики, а не за българската икономика. Втория приоритет, това е селското стопанство. Ние считаме, че там проблемите са катастрофални. Селското стопанство в момента получава един брутен вътрешен продукт около 4,3%, когато е бил 15% на времето. И не само това. Селското стопанство дава суровини за промишлеността. Той подхранва индустрията. И ако се гледа съвместно какво е, трябва да ви кажа, че процентът става много по-висок. Докато което е българската индустрия, под 28%, когато е имала 50%. И най-парадоксалното е, че всичко, като брутен вътрешен продукт, идва без каква да е добавена стоеност, това е от услуги, 67%. Така че селското стопанство, там има парадокси. Земеделието е насочено така, че произвежда, то е монокултурно, произвежда 5 култури. По-голямата част се изнасят навън като продукция. И парадоксът е това, че след това, вместо да храниме животни и да се произвеждаме храна за българите, ние ги внасяме от чужбина. И те са със съмнително качество. Следващото, което е изключително важно и за Старозагорска област, това е един от най-важните проблеми, това е енергетиката. Там, трябва да ви кажа, има разработена програма от един френски инженер по искане на нашето движение Заедно за промяна, професор Сабатие, нали, който предлага точно как да се развиват и как да се съхранят тия важни за Старозагорска област топлоелектрически централи, мините. Така, и оттам нататък вървят и другите неща. Говорим за индустрията. Като преобладаващо трябва да бъде хранително-вкусовата и описваме всичко това в нашите приоритети за културата. Културата, виждате какво е нейното състояние. Също отделяме специално място в нашата програма, като предлагаме конкретни проценти за развитието. Културата и спорта, разбира се. Да. И вече подробности. Ние сме описали в програмата външната политика, отношението към Македония и Балканите, и други и други неща, които са крайно необходими и трябва при всички случаи да се случат. В противен случай, виждате бедност, която по отчетите, които се давате с риск за бедност, са над 50%. Как можем да говорим за една нормална държава и как няма да търсим промяна?
Така че категорично за промяна. Да, благодаря ви. Светослав Колев, заповядайте. Така, като приоритети, основно залагаме на няколко направления, но най-наложащото като картина и като катастрофално състояние е демографско състояние на България. Като цяло можем да говорим за демографска криза, която е тенденциозна от години наред и за жалост се задълбочава. Защото не можем да имаме икономика, не можем да имаме здравеопазване и функциониращо общество с състоянието, в което се намира в момента демографията. Така че първите стъпки, които трябва да се предприемат, е насока подобряване, стимули и мерки за икономическо развитие, което да върне част от хората, които изоставиха родината си, след получаване на качествено образование, защото все още мога да кажа, че има университети, които го дават и безспорно специалисти, които се реализират навън. За жалост, ние се превърнахме в инкубатор на работна ръка, а в същото време получаваме евросредства за инфраструктура, в което няма нищо лошо, но когато ние се обезкървяваме от към специалисти, колкото и грозно да звучи като термин, ние няма какво да чакаме и да се надяваме. Официална статистика на Европейската комисия е, че при достигане на 60% от средната работна заплата като часова ставка са достатъчна предпоставка за връщане на населението по родните места, да наречем в развиващи се държави като България. Затова трябва да бъде приоритет номер едно стабилизиране на икономика и създаване на достатъчно конкурентна среда, която да бъде използвана от инвеститорите за създаване в по-късен етап на работни места на хора, които искат да се върнат в страната си и да продължат професионалното си развитие тук. Докато това не се случи, проблемите ще стават все по-тежки. Само за Стара Загора няма как да не го споменем. Имаме емиграция, която е отрицателния поток, около 30 000 човека за 10 години. Имиграцията към Стара Загора е предимно от малки населени места и общини. И тук, както стана ясно и четиримата възпитаници на Ромен Ролан, можем да се зададем въпроса, къде са нашите съученици? Ние сме представители на 4 поколения. И ако се направим равносметка, тя е плачебна, че само, може би, около 10% от един випуск 200 плюс 10% са в Стара Загора, а можем да кажем, без да звучи грандоманско или надменно, гимназията дава достатъчно добра основа за професионално развитие във всички области. Както ние тук виждаме и на масата, кръглата ни маса. Така че приоритет номер едно е справяне с демографската криза. Насоките, които също трябва да бъдат изпълнени за този проблем, е помощ към малките и семейни предприятия. В Европа е приет термина малки и средни предприятия. В България трябва да се промени, се говори за семейни и малки, защото ние не можем да сравняваме мащабите. Има специална доктрина, приета от Европейската комисия, която е насочена към улесняване и подобрение на конюнктурата, в която оперират най-малките. Трябва да се работи за създаване на дори паралелно законодателство, намаляне на бюрократичната и административна тежест върху най-малките, защото тяхната администрация и управление не може да бъде сравнявана. А по последни данни, малките производители и свободните професии трябва да отговарят на същите условия и нормативни наредби, колкото и фирма, действаща с отдели от около 70 човека персонал. В един момент, в всяко общество, най-уязвими са малките и трябва първо да се мисли за тях, защото те са гръбнака на икономиката и на общността и трябва да се мисли първо за тях. Нямаме ли малък и семеен бизнес, не можем да градим общество и икономика като цяло.
Да, благодаря ви. Господин Михаил Михайлов, водач на листата на Атака, заповядайте, какви са приоритетите вашите? Да, благодаря. Основен приоритет на Атака тук в Стара Загора е запазването на работните места и увеличаване на доходите. Неведнъж съм казвал и в други студия, основното нещо са доходите. Доходи, доходи и доходи. И точно в тази връзка, както каза и преждеговорящия колега, така ще се справим с демографията. Защото то е много ясно, че когато няма доходи, хората бягат. Хората бягат и такива като нас, които са завършили в такива гимназии, които са ни дали възможността да владеем и чужди езици, ние отиваме навсякъде, наистина можем да намерим своето място в чужбина. Но въпросът е да направим така, че да върнем българите в България. Не случайно нашето лого е да се върнем в България, защото много неща бяха направени последните 30 години от абсолютно всички, които са участвали в управлението на България, точно в тази насока. Да бъдат изгонени младите или да бъдат накарани по някакъв начин да напуснат тази държава, за да живеят по-нормално и по-достойно, защото няма какво да се лъжим. Основната емиграция, говоря за тази, която се случва след 10 ноември 1989-1990 година, основната емиграция, това е икономическа емиграция. Тук не говорим за политически емигранти, за преследване и така нататък, каквото е имало преди 90-та година, няма да се връщам назад. Тук въпросът е да има достойно заплащане на всички, абсолютно всички слоеве на обществото. Какво се получава сега? Получава се едно огромно разделение. Тези, които са в управлението на България, Народното събрание, министри, депутати и така нататък, те са абсолютно откъснати от реалното съществуване на населението. Защото там горе те си получават едни заплати, прокарват едни лобистки закони и така нататък. И това е. Тук няма да влизам в подробностите, се знаят тези, които са горе в парламента. Скъсана е връзката между управляващи и население. Разделят се хората по гилдии, противопоставят се лекари на инженери, учители на икономисти и така нататък. Тук трябва да има една минимална ставка, която да бъде минимум един път по-висока от средната работна заплата за хората, които са завършили висше образование. Не може един редови служител в една администрация, който има три висши образования, да получава 700-800 лева, а толкова получава един от чистотата. Няма какво да се лъжим. Не може да говорим ние за средна заплата от 2000-2500 лева, защото това не е така. Пак ще подчертая, че средният служител, тръгнете така по улиците на градовете, и питайте кой каква заплата получава. Това, което трябва да се направи, е да има минимална ставка, която да е минимум един път по-висока, пак повтарям, за хората, които са завършили висше образование. Това е нещо основно. И по този начин хората ще бъдат мотивирани да завършват, да бъдат образовани и да получават едно по-достойно заплащане. Не може да говорим за това как единият яде само кюфтета и кайма, а другия яде картофи и да кажем, средно ние едем мусака. Ми не е така. Благодаря ви. Така, общо взето, вие се обединихте около това, че една от необходимите промени е за връщането на младите хора в страната, за това да има икономическа промяна в посока, да се осигурят достойни условия за труд за тези млади специалисти. Вие като кандидати за народни представители от региона обаче ще ви дам възможността да направите препратката вие самите, как на национално ниво ще представлявате региона, какви други промени бихте инициирали и отново ще започнем с доктор Емил Стоименов, като ще ви помоля все пак и за едни заключителни думи в тази част. Благодаря ви. 4 години преди началото на зелената сделка,
ние нямаме никаква представа какво ще се случи с комплекса Марица-Исток. Ето това е ключовото нещо за нашия регион. Пряко засегнати от зелената сделка и пряко работещите в комплекса Марица-Исток са около 13 500 души. А по данни на Българската стопанска камера, общо 100 000 души от три области биха били засегнати от евентуалното затваряне на комплекса. А ние, благодарение на правителството на ГЕРБ, нямаме все още представа какво ще се случи с това структуроопределящо предприятие не само за региона, а и за цялата държава. Защото, нека да си го кажем честно, ако Марица-Исток не работеше, най-вероятно нямаше да имат ток нашите слушатели да си пуснат радиото, особено в студените месеци. Всъщност, може би щеше да има ток, но този ток би бил безкрайно скъп. Нещо още, което трябва и е необходимо да предупредим хората от сега. България е поела ангажимент да либерализира тази хубава българска дума, енергийния пазар у нас. Това обаче означава с тази красива дума, че всъщност цените за ток ще бъдат вдигнати много мощно и много бързо. Без комплекса Марица-Исток токът ще бъде нещо непостижимо като удоволствие за масата български граждани, които и към момента не могат да си го позволят. Статистиката сочи, че през зимата всеки трети български дом стои студен, защото нямат пари за отопление. Не просто да си пуснат печката за малко, за да се постопли. Те просто никога не я пускат. И какво ще направим ей сега, ако благодарение на ГЕРБ затворим централите и цялата държава остане без ток и почнем да внасяме скъп ток или пък да си го произвеждаме от красивите възобновяеми енергийни източници. Нищо против тях, но за мащабите и за икономическите възможности на страната ни, комплексът Марица-Исток е структуроопределящ. А това, какво ще се случи в Стара Загора, ако той няма бъдеще, аз лично не мога да си го представя, защото за мен целият регион би последвал съдбата на Северозападна България. Тоест, предстои Стара Загора да стане един беден регион, благодарение на това, че никой не ни казва какво мисли за бъдещето на комплекса. Първото нещо, което АБВ си поставя и аз като цел при влизане в Народното събрание, ще бъде да попитам кой точно отговаря за изпълнението на зелената сделка и какво е бъдещето на комплекса. Защото от този комплекс зависи не само електричеството на България, а зависи бъдещето на Стара Загора. В тази връзка бих искал да заключа с това, че АБВ има няколко основни приоритета. Първи приоритет, както вече споменах, здравеопазване. Втори приоритет, то е ясен, енергетика. За район Стара Загора той е изключително необходим като приоритет. И трети приоритет, борба с бедността и неравенството. Ние трябва да си дадем сметка, че в България 20% от хората живеят в тежки материални лишения. Какво ще рече това? Тези хора не могат да си позволят да ядат веднъж седмично месо, риба, не могат да си посрещат сметките на време, да не говорим за почивка. А близо 50% не могат да посрещат неочаквани разходи, да живее бързия кредит и високата му лихва за щастие. Но АБВ е партия, която има конкретни предложения за справяне с бедността. На първо място това е премахване, вдигане на максималния осигурителен доход, за да може по-богатите да плащат повече и да се затвори тази ножица, която имаме на неравенството. И на второ място, въвеждане веднага и сега на необлагаем минимум достойността на минималната работна заплата. Това са двете първи неща, които партия АБВ ще предложи при влизането в Народното събрание. Тоест, вие виждате, ние имаме приоритети, имаме и политики в здравеопазване, в борба с бедността и в регион Стара Загора, как да запазим бъдещето на нашия регион. Благодаря ви. И професор Иван Станков, заедно за промяна, кажете ни вашата позиция и заключителните ви думи. Позицията на движение заедно за промяна, аз казах, нали, ние поставяме на преден план най-отпред икономическото развитие. За сега Стара Загора е така водеща като един положителен пример за добра икономика, но това идва, знаем откъде. Да. Това идва точно
за което всички говорим. От възможностите хората да работят в тесовите, в мините, а също така и в някои други предприятия, които са важни и значими за България. Значи нашата цел е ние при всички случаи да направим така, че да опазим това, което казаха и колегите. Тези мини, тези тесове, са всички тия сега, защото американците прехвърлиха, нали, тецовете на нас, но те са губещи в момента. И тази промяна, която търсим и която смятаме, че може да се направи с помощта на френските инженери, това е вече да почне да се работи на друго ниво. Метан, водород и други, други неща. И другото много важно, защото ние трябва да признаем, че проблеми има. Нали? Замърсяване има. Целият този район, около мините и тецовете, има много проблеми. Нали? Установено е, че има и повече заболявания там. Значи в момента Тракийския университет работи нещо много сериозно. Създава се един институт, работи се за рекултивация и използването на тези площи за селскостопански цели. Нали? Това не е идея на заедно за промяна. Значи това е идея на университета. Има един много добър ректор, който се зае с това. А също ангажирания е кмета на Стара Загора. Така че замените това за селското стопанство. Изключително важно е ние да почнем вече малко по малко да възраждаме нашите български села. В селата, дето се казва, няма агне да бле, няма пиле да пее, само чакат камбаната да чуят хората, кой си е отишъл. Селата са загинали. Тези, които са близко до градовете, сравнително добре, нали? Но за останалите нещата са много тежки. И вече тук е много важно да свържем нещата, регионалното с национално. Тези мерки, вижте, те са убийствени. Европа дава пари. Нашите тук българи, фонд, Държавен фонд земеделие, Министерството на земеделието предлагат мерките. Обаче слагат такива обеми, че малките производители не могат въобще да се включат, защото те не могат да представят обем. И това, което сме предприели и го правим, и даже модела го направихме в Стара Загора, правим и групи производители. Обединяваме малките производители, за да бъдат конкурентноспособни. И другото, тръгнахме да правим къси вериги с директна продажба, което е изключително важно, защото знаете големите предприятия с програмата предприсъединителната САПАРТ, какво направиха? Сложиха каруцата пред коня. Дадаха средства, направиха си предприятията, няма суровина. И какво се прави сега? Използват се вече имитиращи продукти. И това, което се предлага на пазара, знаем от какво качество. Тези къси вериги и тези директни продажби, ние искаме да правим и чист продукт. И имаме конкретни селища тук вече в Старозагорския регион, да, където ще направим и тези предприятия. Имам ли време още? Последно. Или... Накрая, последно. Като заключение, когато говорим за икономика, аз искам да кажа и това. При нас, ако я представим като една пирамида, икономиката е на дъното в момента, а вече най-широката част е отгоре. И ние казваме приоритети здравеопазване, наука, образование, безспорно. Това е така. Социалните дейности. Обаче всичкото и зависи от базата. Ако направим селското стопанство, индустрията да бъдат в основата, те вече да бъдат настроечни по-нататък и на върха нуклеуса, нуклеуса да бъде икономиката. Благодаря. Аз смятам, че можем да успеем и надявам се да го направим всички заедно. Благодаря ви, професор Станков. Светослав Колев от Изправи се, мутри вън. За региона и заключителните ви думи. Благодаря. Така. Няма как да не продължа разговора за темата зелена сделка. Колкото и банално да звучи, това е проблема, никак който ти... Никак не е банално. Да, но просто би просто вашите слушатели очакват да чуят нещо различно, но трябва да се говори за зелената сделка и аз категорично заявявам позицията, която ще устояваме до край, че преход ще има, трябва да има, но той трябва да бъде постепен, постепенен във времето и да бъде на принципа на успешни модели и практики, а не само на теория. За да не се окаже така, че да се намалят мощностите, да не се случат нещата, които за сега са теоретични и да се наложи енергийния баланс да бъде компенсиран чрез внос на ток, защото и такава опасност има. Затова тук представителите на 27-ми мир трябва да работят с ясната представа и идея, че ще се защитава до край възможността да работи комплекса, а паралелно с това да се изгради нова икономическа зона,
нови мощности и това ще стане с профилирането на район, регион Стара Загора, като икономически клъстър, в който бъдещите инвеститори по такъв начин да оперират, че да създадат повече добавена стойност в веригата, а не само да направят една сглобка, която по никакъв начин няма добавена стойност и няма ноу-хау. Ако ние успеем да профилираме район, регион Стара Загора по база конкурентни предимства, ще бъдем привлекателни като дестинация и на базата на създадената инфраструктура, дори и електроразпределителната, която съществува и струва немалко, не мога да изчисля, но е милиони, да бъде преобразувана и да бъде използвана от следващия клъстър. И чрез профилирането на зоната ние да задържим специалистите и да ги пренасочим като капитал, а не те да потърсят реализация другата и да се окаже, че след време няма да има и кой да работи в новите индустриални мощности, които ще са закъснели. Затова зелената сделка трябва да бъде с ясен план, да бъде определен начин за компенсация на регион Стара Загора, той да не бъде теоретичен и да не остане някъде между Брюксел и София, и парите предвидени по първи стълб, който са директни плащания на база териториални планове, да се изхарчат за други цели, зелената сделка да се осъществи и нашата икономика да изчезне. Защото в момента ние работим в насока и сме профилирани в електропроизводство. Няма какво друго да очакваме и какво друго да чакаме в момента да се случи. Да. Затова нашата идея е да, зелена сделка, но с максимално отложен преход, с максимално удължаване срока на работа на мини и тецове и преминаване към нови предизвикателства в индустрията, когато имаме подготовка и обучени кадри и достатъчно яснота и пазари за това ново производство. Благодаря ви. Благодаря, господин Колев. И господин Михаил Михайлов, последните ви думи. Благодаря. Няма как да подминем зелената сделка. Наистина това е основният приоритет. Ако гласоподавателите не се доверят, това ще бъде първият и основен приоритет, по който ние ще работим, защото не може да се закриват работещи мощности, както се закриха и редица други работещи предприятия на територията на цялата област, без да има подходяща алтернатива за осигуряване на по-високи доходи, а не просто хората да излязат в и да се присъединят към редиците на другите безработни. Още повече, че близо една трета от населението на областта ни е ангажирано с тези производства в мините. Аз смятам, че изключително важно е този отрасъл да остане държавен, да бъде в ръцете на държавата. Повече държава е необходима в основните отрасли на българското общество. И, пак повтарям, това ще бъде наш основен приоритет. Друг основен наш приоритет, това е защита и съхраняване, запазване на семейните православни ценности. Нещо, за което така малко се позабравя да се говори. Сега слушаме за разни джендър идеологии и така нататък. Ние сме категорично против това. Ние сме за запазване на българските основни православни ценности. Семейни ценности и традиции. А що се отнася до културата, спорта, всичко това, което съхранява българското, разбира се, здравеопазването. Аз съм напълно съгласен с това, че здравеопазването трябва да бъде, но не реформирано, а по-скоро трябва да бъдат възстановени някои основни неща, които бяха, защото ние бяхме една от най-здравите нации само преди 30 години. Аз съм син на лекар и на магистър фармацевт, на здравни работници съм син и мога да кажа, че тъй като съм израсвал в болница в кабинета на баща си, нашето здравеопазване беше на много високо ниво. И сега в момента сме я докарали до там, че
Една настинка струва стотици левове и много хора даже не я лекуват, защото нямат тези финансови възможности. Затова много е важно тази здравна система да бъде възстановена. Не реформирана и отново деформирана, а да бъде възстановена такава, каквато беше някога. Възстановяване на поликлиниките. Възстановяване на... Не на някакви... сега в момента да говорим за някакви чужди такива термини, като GP. GP това джипка ли? Какво е, нали? Много хора се чудят, които не са англоговорящи. А за възстановяване на участъковите лекари, личните лекари. Изобщо, държавата ни трябва да бъде на първо място здрава, на второ място да има достойни доходи, за да знае, че българина може да остане в България с гордо дигната глава, да се гордее, че е българин. Това ви предлагаме ние от Атака, така че доверете ни се. Атака си е Атака с номер 7. Благодаря ви, господин Михайлов. Така, госпожи и господа, уважаеми слушатели, завършва първата част на първия диспут от предизборната кампания за народни представители в ефира на радио Стара Загора. Темата «Приоритетите в работата на 45-то Народно събрание и предизвикателствата пред Република България в следващите години» ще продължи във втора част във времето между 11 и 12 часа с водещ колегата Светлана Димитрова. Сега продължаваме с програмата на радио Стара Загора. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Купуването и продаването на гласове са престъпления.